Казвала ли съм ти някога, че те обичам? Случвало ви се сигурно милиони пъти да използвате тази фраза. Не намирате други изрази и някак си не се опитвате да бъдете оригинални, а просто когато се наложи да споделите чувствата си, тази любовна форма е винаги под ръка. Но това признание не изразява вашата любов, а по-скоро се опитвате да убедите себе си и другия в нещо несъществуващо. Според известната на всички Уикипедия, любовта е чувство на привързаност, грижа, привличане, симпатия, в някои случаи произлизащо или съпътстващо и от сексуално привличане. Любовта е дълбоко, неизразимо чувство, което се споделя от близки, влюбени и такива, които имат интимни отношения. Задавайки си въпроса какво е любовта, е все едно да питаме какво са картофите. Едно определение за картоф обаче е винаги по-на мястото си, от която е да е сентенция за любовта. Затова, ако се върнем в началото, ще е по-добре да се каже: ще ти любя цяла вечност. Или: не си от най-красивите, но пък другите са много грозни и за това ще те взема. За да подкрепим тези твърдения с нагледни примери, ви предлагаме да видите следващото изпълнение. Живот на съвременното общество, не успяваме да сътворим алтернатива на утвърдените модели от добре познатите ни розови серии. В
Филмовите похвати отцветяват по един модерен начин нашето ежедневие и специални моменти, поради което умело се спасяваме с крайно оригиналното. Казвала ли съм ти някога, че те обичам? Фраза, достойна за хора, имащи трайни проблеми с паметта. Отчаяни от неясната образност на думите и липсата на какъвто и да е филм във вашата домашна библиотека, напрегнете фантазията си и поздравете любимата с много те имам. Или да посеем заедно луковичка.